Здравейте хора, както виждате днес ще играем Фазмофобия или по-скоро ще играем новия challenge мод, който се нарича Speedrun и е на Tanglewood. Трябва 3 пъти да познаем духа и пише Maybe you could start a timer, how quickly can you find the ghost identity. Значи трябва нещо колко се може по-бързо да намираме духа. Но, добре, нека да го направим, да видим и какъв гир ще ни бъде даден. Пускаме си Tanglewood, защото тук пише, че трябва да е. Щом е спидран, няма да се концентрирам, повтарям, няма да се концентрирам върху снимките и върху, нали, да правим Perfect Investigation, примерно тук да напълним всичко снимки. Просто трябва да намеря духа, за което ще използвам EMF Reader и... Ама то си съм пуснал, брек. Не знам, то си по принцип май пуснат тук. Да, това е под Nightmare или Professional Difficult. Добре, отиваме за Incense, което ни е най-важната част. За спидрана взимаме си така 30, че то друго не трябва. Не, между другото ще взема и една... Какво ще взема инсенса? Ще взема една видеокамера и едно за UV, Spirit Box и това са нещата за спидран. По-бързо да стане, нали? Защото като елиминирам някои духове ще е доста по-лесно да разбера кой е какъв. Наистина. Аз имам още колебания дали е тук въобще, между другото духа. 13 градуса, ето, не знам просто къде е. Абе, трябва да е там, не знам. Там ми даде EMF 5, а все пак. 10, не, тук си е. Добре. Проверяваме за Ghost орбове, не мисля, че имаме такива. Не, нямаме такива. Да, нямаме такива. Where are you? Can you speak to me? Окей, май нямаме Spirit Box, но ще го оставя за сега така. Отиваме бързо до вана да взема дотсовете. Да, дотсовете. И какво стана друго? Не знам. Сета. Взимам си инсенза. Ще взема и това. Обаче. И нека видим дали evidence ще ни е дотс. Наистина. Не ни ли даде evidence в близките така 30 секунди ще го активирам да хънт. Ще го викна да хънтне. Скърст обжектите. Защото не мисля чака цял ден. Не мисля, че ще ви е интересно да чакате цял ден да ни даде evidence. Добре, стъпна в султа. Значи не е рейд. Така може да чернем рейта, защото той не може да стъпва в султа. О, книгата забравих. Can you write in this book? Where are you? Can you write in this book? Are you here? Are you old? Are you friendly? How old are you? Добре, ще го провокирам на хътне, за да не чакаме цял ден, нали? Така че взимаме си това. Че, аз с това мога да го накарам, с водокулката мога да накарам май да пише в книгата, защото така работи. Може да го таймнем по този начин, да видим. Така ще даде interaction. Ето имаме F5, както виждате. Normal speed. Добре, с този speed boost сме доста по-бързи от духа, но все пак. Той набира скорост. Поне знаем, че е normal speed, това е якото. Вижте как, като те ме погледна духа и набира скоростта си. Не знам дали го виждате, между другото, че малко е тъмно, аз едвам го виждам. Нормални блинкове са това, май. Ми да. Значи... Не е Дайан със сигурност. Това може да таковаме със сигурност. Имаме Ghostwriting, това е хубаво. Добре, остава Myling Shade или Spirit. Да имам. Може и да е Shade, защото вижте, като не сме в стаята е писало, не знам. Сигурно ще трябва да вземем последен evidence. Ако е Freezing е Shade, така че моля те дай ми Freezing и да си хода. Добре. Добре, дали е достатъчно тихо за Майлинг, а?
А сега клоня към шейд. Ето идва. Така слушаме. Не мисля, че ме линчул, но стъпите от доста далече. Викаме го с радиото, но... Ето го. Лошото е, че тези духове не може да се познат по Special Ability-то. Това е гадното. Но все пак. Да, не може да ме фане с този спид буст, където имаме от чаленджа. Добре. Чуда се дали да не стрелям шейд. Чакайте, ние имаме Monkey Paw. Аз мога да направя един старт. Маля, забрех, защото имаме всички кръст обекти. Значи имаме Monkey Paw, значи мога да направя I wish for knowledge. Така ще може да ми елиминира някои духове. Това е добра идея. Да, това може да го използвате между... Това не беше яко иначе. Където се прода ми се спауна на главата, колко? Да, сега ще го поуфам още малко. Помисли си, че да бабакна. Ето виж как се връща, не трябва да като лупвате, не трябва да много да идвате тук в края, защото той ще се обърне посоката ето отново. Но, както казах, това е гадни духове. Това са гадни духове да се разберат какви са, защото те нямат спешъл абилитета. Така, нека да изчезваме между другото. I wish for knowledge. Добре, майлинг или шейд, ама... ще стрелям шейд, не знам. Не знам, стрелям шейд хора да видим какво ще стане. Или е майлинг, или е шейд, това е сигурност. Но аз исках просто да ми зачертне майлинга, защото между тези двете се чудех главно. Да видим. Yes, добре. Първият рън е готов. Не мога да кажа, че е много спидран, но беше бързо, беше бързо. Това е идеята, да не се концентрираме върху снимките и тези глупости, така че нека да продължаваме към втория рън. Значи ще подходя по друг начин този път, защото мога да намеря веднагически стаята с мирора, с огледалото. Така че взимаме си само... така, няма да взимам сега инсенса. Ще взема само запалката с мен, тя не взима слот, ако не знаете. По принцип имаме в Arachnophobia 3 слота, но запалката не се бори за четвърти. Така че взимаме си като миналия рън това и примерно това за орбитата. И влизаме навътре бързо, отиваме към мирора, пускаме си тук лампата. Сега ще се пробвам по-експедитивно от миналия път, защото миналия път разучавахме. Добре, имаме living room. Това е май тук, ако не се лъжа. Can you give us a sign? Тук е? Не е тук? Чай, какво? Тук е. Еми отново нямаме Ghost Orbs. Добре. Не мисля не знам на какво е difficulty-то все едно, дали е Nightmare или такова, защото ако е Nightmare не мога да зачертваме евиденс, който нямаме, примерно, ето така, не мога. Така че няма да рискувам да не объркам веднагата. Да стана на смях. Добре. Какво беше това? Какво чуго е, брат? Въртяме бързо за другите. Взимаме това и това. Добре. Защо ли? Какво? Това нов апдейт ли е? Защо книгата се движи? Добре. Това май бък. Can you write in this book? How old are you? Are you here? Are you friend? Are you old? Are you French?
Добре, имаме Spirit Box. Махаме го бързо. Слагаме го бързо, имам предвид. Така. Не изпускам нещо. Добре, ще си взема това за всеки случай. И ще вкарам инсенса набързо. Да видим дали е рейд, защото рейта не може да е в сълта, както разбрахме. Ще гледам за доц. Я да видим за доц. Ще чакаме 20 секунди примерно. Добре, мръдна там възглавницата. Нямаме доц, имаме Ghostwriting. Това ни оставя с Diogen, Moroi, Poti, Spirit и Mer. Добре, наистина мисля да си взема и се да го накарам да хънтне, да махнем Диоджена, лесно ще го махнем и Мороя, мисля, че лесно ще го махнем. Санитито ми е 66, ще го вдигна на 100. Така ще тестваме за Мороя, защото най-лесно ще ни е на ниско или високо санити, защото Мороя на високото санити е много бавен, на ниското пък е много бърз. Така че нека да проверим, взимам си тези неща. И кога съм ги фърлил тези между другото? Не знам. По този начин с огледалцето. Вижте ме мене, оп! Добре, махна. Ай, чупи се, де. Чупи му огледалото. Да видим. Не е Диоджен. Normal speed. Да, normal speed. Дух е. Махаме Диоджен, махаме и Морой. Мале, вижте как фърля, вижте. Това е полтергайста, 100%. Всичко го удари в стената, вижте. Гледайте. Мале. Е, това е екзампъл на полтергайст. Вижте го. Това ще къде го фърли. Чашата продължава да си я подфърля. Всичко разфърля навсякъде. Това не може да е повече полтергайст. Добре. Дио, Морой, не. И мисля, че е полтергайст. Така че. И както виждате, няма значение от това, защото не ми се наложи да ги ползвам. Ето, полтергайст 2 от 3. Още едно познаване и минаваме чаленджа. Сравнително бързо се справяме, виждам. Взимаме си спидран нещата. И влизаме навътре бързо. Даже и лампа не ми трябва. Така да е, флашлайт не ми трябва. Тъйче. Бързо виждаме в коя стая е. Нямам идея коя стая е това между другото. Това е някоя баня. Да видим коя е обаче. Май ето тази тук. По огледалото я познавам. Да, ето тази лампа, баня е тук. Нямаме за пореден път. Надяваме се за последен, нямаме гост орбове. Това е лошо. Проверяваме за градусите. Свалят се, но все пак отиваме за още неща. Плюс това не мисля, че може да ме фане. Стига да не е ревенант с този спид, просто не ми се струва. Ще има шанс да ме фане. Where are you? How old are you? Are you here? Are you friendly? Are you old? Are you near? Добре, имаме F5. Имаме F5 Spirit Box, ето това си е като спидран точно. Отивам бързо да видя за UV. И остава между Даян, мога да го премахна бързо. Рейта може да го махна. Добре, ще пробваме колкото се може възможно по-бързо да го направим. Взимаме това за рейта да го махнем. Даян е лесен. Патришия, може да е Даян. Между другото, друго нещо, което да ви кажа. Даян и Банши трябва да са женски имена и женски гост модела. Демек тук, ако е Брандън, не може Банши и Даян и ги махаме. Но в момента Патришия е женско име, както знаем. Така че продължаваме. Взимаме си това. Взимаме си и това и се... Защо взех две запалки? Не взех две. И се надяваме да ни даде третия евиденс, ще е много по-добре.
Даде ми achievement, Rise Challenge, complete the weekly challenge mode 5 times. Добре, това ще бъде от това видео, хора. Видяхте как минах challenge мода. Между другото, най-добрият похват е да влизате и директно да проверявате с мирора къде е духа и вече да си взимате EMF, тези неща, които са за евиденс, защото, както виждате, дава евиденс, не е като някой друг чалендж, който, нали, нямаме евиденс и трябва ние да си го намерим. Този има даже 3 евиденс, така че може смело да си зачертвате, ако не получите, примерно, Ghost Orbs и така нататък. Така че направихме го чаленджа. Ако искате още видеа на фазмофобия, които ще има, харесайте и се абонирайте и ще се видим в следващото видео. Чао!